Може да си го копирате. Няколко пъти. Тук може да си го стречнете. И така, общо взето, може да си работите и по този начин. Не е задължително да използвате командата за армиране на плочи. Тя е доста удобна за безградови плочи по принцип. За градови плочи може да използвате и тези команди. Може да правите комбинации между отделни команди, отделни методи. Някой път може да го начертаете така, някъде където ви е по-удобно, може да си начертаете полилиния, да дойдете тук, така да си изберете откъде до къде е пръта, така да си я надпишете, може да не чертаете тази зона, може да си добавите куки. Така, всъщност, ако е горна армировка, това е един така, интересен трик. Ако е горна армировка, командата за куки, може да пишете дължина минус 12. Когато дължината е с минус, куката се добавя надолу и съответно надясно. Ако дължината е с плюс, куката се добавя нагоре и съответно наляво. Ето аз ще извадя няколко пръти отстрани, за да се види по-ясно. Значи избирам командата за кука, радиостандартен, дължини минус 12, да речем, че това е за горна армировка, ъгъл 90. Само, че трябва да станат две куки, може да маркирате предварително прътите. Маркирате куки, стандартен, минус 12, 90. Така. Извинявам се, това е линия. Трябва да е полилиния. Ето пак, значи маркирате пръта. Стандартен, минус 12, 90. Маркирате и тези. Пак командата, радиостандартен, 12, 90. Ето, т.е. с знака на кулката може да определяте дали да бъде нагоре или надолу. Така. Когато чертаем разрез на армировката, това отчита ли се спецификацията? Но въпрос не се отчита. Значи в спецификацията влизат само пръти, които са изчертани в излит и са надписани. Така както все едно бихме изчертали и чертежи и все едно извадили спецификацията на ръка. Само където виждате надпис в явен вид и има прът с данни с надпис, само там излиза спецификацията. Прътите в разрез са просто точки. Програмата работи по същия начин, по който ние бихме работили на ръка, т.е. следва същите принципи, но го прави автоматизирано. Това различава програмата от някои други, по-скоро от типичните програми за чертане, където ние може да мъкнем прът в различен изглед, включително и в разрез да се вижда като точка, който може да не е надписан, но да влиза в спецификацията. Това е много хубаво, но понякога пък има риск да начертаем един прът два пъти и да го отчетем два пъти в спецификацията. Програмата работи на същия принцип, който бихме следвали, ако очертаем и без програмата. Включително тези чертежи, те са във вид на полилинии, текстове и кръгчета.
Тоест, тук не се ползват разни специални видове обекти, се ползват стандартните обекти на AutoCAD или ZVK, т.е. дори да изпратите после някъде чертежа, където нямат програмата и се налагат някакви бързи корекции, те могат да бъдат направени на ръка по стандартния начин. Имайте в предвид, че когато преминете и почнете да работите на ръка, т.е. ако тук смените надписа на 200, това няма да отиде в спецификацията. Ако после маркирате пръта, той ще се върне стария надпис автоматично. Тоест, този вариант е в някъде, просто ако изпратите в някой арматурен двор или на някой обект или в някой завод чертежи, където нещо трябва бързо да си копират и коригират, но не е вариант, когато чертежите с програмата, най-добре ползвайте командите на програмата. Така, въпрос за армировка на кръгла плоча. За кръгла плоча по принцип не може да използвате директно командата за армиране на плоча, т.е. тя няма да може да маркира кръга. По-скоро може да си... Сега малко време ще отнеме докато покажа примера, но може да си направите отделни зони, където пръта да е от до. Ето така на етапи. И просто начертайте няколко позиции. Така, за излезе спецификация на монтажната армировка, чертайте прът извън чертежа и после местите само надписа в чертежа ли има въпрос. Значи да ви кажа честно, колеги, в армировъчните планове вече не давам спецификация на монтажната армировка прът по прът в този вид, както е ножната армировка. Тъй като тя е монтажна армировка, тя често се прави на място, правя следното, просто меря площта на тези зони. Това става много лесно в AutoCAD или в ZVK. Има команда, която тук в Express Tools може да ми даде Total Area of Selected Objects. Очертавам си тези площи, хващам си площта, умножавам по един среден коефициент на армиране и просто пиша в забележката монтажна армировка в 6,5, 20 кг, еди колко си, каква си обща дължина. И не ползвам никаква програма, няма смисъл за, както се казва, първо никой в света не го прави това нещо. Не специфицира монтажна армировка прътче по прътче. Това принцип не е работа на проектанта. Дайте едно общо количество, вземете по площ, по 0,колко си килограма на метър квадратен и готово. Това е напълно достатъчно. Няма смисъл да си играете, да ги чертаете като прътчета и да вадите всяко прътче по-отделно. Мога да ви покажа един такъв чертеж. Един момент, ще отворим някой съществуващ чертеж. Чакайте да видим тук, примерно, как е направено. Това е един чертеж, изчертан с програмата.
някъде е дадена. Ето тук на първия чертеж отгоре армировка, обща армировка, ето монтажна армировка, монтажно разпределителна армировка и 6,5 през 30, обща дължина толкова, 130 кг. Която е направена по този начин. Ето ги тези зони, за които говорих. Тази армировка е изчертана с тези команди, които ви показах. И съответно, по същия начин, както са специфицирани столчетата, те също са извадени, като са очертани площите. Сметнати са по 3 броя на метър квадратен. Просто трябва да си предвидят да си поръчат съответния случая кангал с фи 6,5 и който се разправи и реже на място. Така ето това е един проект, който е изчертан с този плагин. Изглежда горе-долу по този начин. Тук са добавени, примерно има разни допълнителни ивици, са правени. Тук, примерно, срещу шайбите се добавя винаги по... Това е така мой стил на конструиране. Добавям по 2 пръта, малко по-голям диаметър, за да може хубаво да се привърже шайбата към плочата. Даже някои колеги правят и пояси в шайбите. Допълнително. Друго интересно нещо, когато се правят зоните, обикновено, ако армировката е през 20, тъй като бройката в армировката се изчертава, нали, дължината на зоната, делено на стъпката плюс 1, в случай, че зоната е самостоятелна, тогава, за да не се дублира това плюс 1 няколко пъти за всички зони, когато имаме последователни армировки, тези зони просто ги дръпваме на 20 см. Т.е. тук започва един прът, свършва тук, има 20 см, почва следващия. И така до края, вече крайната зона може да стигне до края, тъй като тук има една усилена армировка по края, така или иначе с по-дебели пръти. Тук тази зона не стига до края, тук вече се използват самата усилена армировка. Тази армировка се слага за обраншване на ръба на плочата, тъй като тук има зид, като една така усилена ивица, 2 или 3 бройки по-дебела армировка. Даже аз в много случаи предпочитам по края, по целия ръб на плочата да има нещо като пояс или града, която стига точно до горния ръб на прозорците. От една страна служи за штурц, от друга страна така хубаво обрамчва и така самия ръб на плочата и така обрамчва зида. В много случаи обаче тук зида е под някаква ето такава начупена форма. Има балкончета, има някакви такива, примерно, чупки по тъгъл и би се получила една така съвсем интересна града, нали, с някаква много странна форма, която вече е трудна за изпълнение. Тогава просто не е целесообразно да се направи. Даже има един проект, където пък зидовете са под някакви криви линии, което вече би станало ужасно, ако трябва да се направи това вид на града. В такива случаи просто една усилена ивица по ръба на плочата. Така че ето, тук също има усилена армировка в стълбата, нали. Това е общо сравнително стандартен стил на конструиране. Няма нещо особено. Просто може да видите как изглежда един такъв проект.
Така ще ви покажа и една градова плоча. Само един момент. Видим може би това. Това са детайли на стени. Надлъжната, ето това също е интересно да се види. Ето надлъжната армировка на старените стени е дадена в план. Вертикалната армировка тук е изчертана с точки, точно с същата команда, която ви показах преди малко. Вертикално пък отчетена е различната височина на стените и е дадена такава вид на типови разрези, където е дадена общата бройка, т.е. взета е обща дължина на всичките участъци, където се среща дадения разрез и направо изчислена общата бройка. Така е дадено като детайл. Отидеме на плочата. Ето пък армировката на градовата плоча. Тук е дадена долна и горна армировка наведнъж. Беше изискване на инвеститора и строителя армировката да не прекъсва в всяко поле, а да се пускат по възможност колкото се може по-дълги пръти, уж за да излезе по-икономично. Тук армировката е чертана с неизползвана командата за армиране на плоча, направо е полагана с тези команди за вмъкване на пръти. Едно по едно, изкопирани са някъде. Благодарение на това, че автоматично се опресняват бройките и дължините, копирането става много лесно, тъй като се копира, променя се, опресняват се дължини или бройки и така по-трудно се допускат и грешки. Обикновено по този начин на чертане напоследък нямаме проблеми на обекта с сбъркани армировки, което е добре. Ето още една подобна плоча. Значи по този начин излиза армировката. Имаше и често срещан въпроси по отношение на отпечатването. По принцип програмата черта армировките като полилинии, които имат за дължина, които имат дебелина, реалната дебелина на пръта, което така служи за добър визуален контрол по време на изчертаване. Примерно, виждайки, че този прът е по-дебел от този, ето този примерно е 10, видимо е по-дебел от този, поне на моя монитор това се вижда. Добре. Особено пък ако сбъркате нещо и сложите примерно 20, веднага ще лъсне на чертежа. И примерно 16. Ето веднага се вижда как се удебелява. Това дава един визуален контрол. Обаче при самото разпечатване, ако прътите са много тънки, примерно в мащаб 1:50, излизат дебели колкото и останалите линии. С това може да направите следното,
тъй като тази информация се вижда на екрана, но не се използва по никакъв начин от програмата. Накрая, преди да отпечатате, може да си изолирате слоя с армировка и на всички тези линии просто да им зададете, ето тук в прозорчето Properties, полилиния с дебелина. Примерно, ако искате да се използва дебелината, която задавате в настройките за плотиране, тук може да пишете дебелина 0. И тогава, като дойдете съответно тук и си включите дебелините, ще излезе дебелината на съответния слой. Сега тук, примерно, дойдеме, тук може да сложим примерно дебелина, линията да е с примерно 35. Ето и съответните врати ще излезат. Ако включим дебелините, вече ще излезат с по-голяма дебелина. Или примерно, ето може да увеличим допълнително, примерно с 50. Ако зададете дебелини нули, съответно попиват дебелините, които зададете тук като дебелина за отпечатване. И така може да си направите армировката да излиза с по-големи дебелини. Ако пренапишете армировката с командата за надписване, без да правите нищо, тя ще ги пречертае после пак с действителните дебелини. Така че това е един малък трик, с който може да пренабиете дебелините на полилиниите, или пък ако искате, може просто да ги маркирате и тук да смените дебелината на самата полилиния. Примерно тя е 6,5, може да пишете и да речем 2. И просто да направите полилиниите по-дебели. А разбира се, наведнъж може да направите всички полилинии, пак както преди малко. Така. Сега още въпроси. Може да променяме слоевете парс и зона. Да, тук може от настройките да си изберете какъвто искате слой. Даже в един и същи чертеж може да използвате 2 или 3 слоя, ако чертаете различни неща, които не искате да се объркват помежду си. Смисъл, аз имам тук примерно слой барс и барс 2. В единия чертая едни неща, в другия чертая други неща. И така мога да работя с тези слоеве по-отделно. Примерно един може да е за горна, другия за долна армировка, за да може да изолирате едната или другата, да вадите лесно отделни спецификации. Примерно ако е наложително или нещо такова, просто като чертаете с едната, идвате си на този слой, той ви става бар, чертаете в него. Като свършите, идвате си в другия слой, той ви става слой парс и чертаете в него. Така може да си разграничите различни видове армировки, които искате по някаква причина да третирате по-отделно. Така. Тук коментар. По-добре сложете бутон за избор на вътрешна или крайна зона при изчисляване на бройките на прътите, така може да объркате арматуристите. По принцип от 5 години не ни се случва някой да се обърка по този начин, но пък ако сложим някакъв скрит бутон, който да изчислява различно бройките за крайна средна зона, пък така може ние наистина да се объркаме, в смисъл, че трудно се проверява. Сега знам, че тази бройка е точно тази дължина, която видимо я пише, нали, спрямо точно
тази стъпка, която видимо я пише. И мога да си контролирам и проверявам чертежа. Ако нещо се притеснявате да не стане грешка, може да сложите тук размерни линии, които показват какво е разстоянието между отделните зони. Тъй като аз съм писал забележка, че то е колкото е стъпката на армировките, не съм слагал такива разстояния, но това е вече въпрос на значение. Направено е по-просто. Ако има някакъв скрит начин, който да изчислява различно разни зони, може човек да спърка, да кликне тази като крайна или пък после ако реши да я събере, нали, да добави някаква нова зона, ще забрави да я смени тази на вътрешна, тя ще си остане като крайна, трудно ще хване разликата в бройките, ще стане именно по този начин голямо объркване, така е много точно и ясно какво се случва и други колеги го практикуват, дори които не работят с нашата програма, така че не е нещо нестандартно. Така, има ли начин за конструиране на таванска плоча с наклон? Така, ето тук ще ви покажа. Се върнем в Paperspace. Така, някъде тук има и наклонен покрив. Така, как правиме наклонения покрив? Ето тук има един такъв пример. Значи тук плочата е хоризонтална в тази част, а тук насам и насам започват скатове. Значи хоризонталната армировка в скатовете си чертаеме по стандартния начин и означаваме тези разстояния. Сега въпрос е интересен с бройката, какво се случва. Даже може би най-добре е да го гледаме в Model Space. Вече. Така. Какво се случва с бройката? Сега, тъй като чертаеме в план, тук ето това разстояние. Реално е ето 84. Ето тук даже, тук излиза 85, тъй като е закръглено. Но прътите всъщност стъпката им е по наклона, т.е. те се разполагат през 20 по наклона. За да излезе точната бройка има един малък трик. Може да кликнем зоната, да избереме Modify. Така. И ето тук в самата зона има, понеже зоната е обикновена размерна линия, тук може да задаваме мащаб на дименсиите. Сега ако зададеме тук единица върху косинус от ъгъла на наклона, все едно наклоненото спрямо хоризонталното разстояние, тъй като тук скатовете са под 45 градуса, трябва просто да маркирате тези зони, ето които са, и да им зададете коефициент в Team Scale Linear 1,414. И тъй като програмата смята бройките на база на този размер, ето вижте, аз като смена тук това, размера се променя. Значи ако пише единица, получавам проектирания размер. Обаче ако пише 1,414, това ми дава всъщност дължината, която е по наклона. Може да напишете забележка, тук мери се по наклона. Нали, ако искате да стане по-ясно. Но тъй като програмата си има вече това число за изчисляване на бройките, по този начин, ако си направите зоните в скатовете, всъщност получавате бройката мерена по наклона, а не по проекцията.
и това е достатъчно. А по отношение на прътите в другата посока, тук са показани като разрези, т.е. даден е разрез 1,1, 2,2, 3,3 и тук по разрез 1, например, ето тук са изчертани самите пръти по наклона. За изчертаването по наклона може да ползвате ето тази команда. Чертане на пръти. Въвеждате offset покритието и почвате, кликате, само че т.е. тъй като пръта се появява винаги от горната страна по чертането, всъщност кликате ето така, така, тук избирате копирай, ето и си го изнасяте отстрани. Изнесох го отдолу да се види, тъй като вече има изчертана армировка. За този прът съответно, тук разбира се, може да си направите помощни линейки. Просто за излезе от долната страна, пак избирате чертане на пръти, кликате така, така и сега насам примерно може да изберете 60. Така. Enter. Въвеждате си бройки, копирай и си го изнасяте и него. Ето тук по-отстрани ще го изнеса. И така лесно се чертае в разрез. Ако искате да бъде по-ясно откъде до къде е разреза, може да използвате тази команда за зона и да си направите зони за самите разрези, т.е. едно е от тук до тук. Така да означите в рамките на каква дължина важи отделния разрез и после като смятате бройките 15, може да кликате ето тази зона, за да вземете бройката. Така може би ще стане дори още по-ясно. Тъй като тук няма подзони, т.е. ясно е дългия прът върви до асансьорната шахта. Тук после разрез 2,2 ето този само. Няма как да се обърка, не са чак толкова сложни тези скатове. Тук има и други подобни участъци. Има участъци, където скат е частично, после преминава в стена. Тази стена виси малко така на тези колони. Така че по този начин може да си направите и скатовете. Тук също, където е ската, за да се направи добро привързване в основата, са пресечене ската с една нещо като трапецовидна греда, за да може хубаво едните и другите пръти да се привършат. Става така един корав възел и по-лесно се кофира, тъй като един такъв остър ъгъл става доста по-труден. Винаги е хубаво да има една вертикална, но това е вече въпрос на конструиране. Така че това е един пример с таванска плоча с наклон в YouTube. Ако отидете на нашия канал, наклонена черта проект Soft, тук има по принцип доста примери, направени за изчертаване с Design Expert. Тук има пример точно за този
скатен покрив, последователността на изпълнение на командите, как може да се начертае тук армировката по ската, така че може допълнително да го прегледате няколко пъти. Така, колеги, други въпроси, ако имате, може да ги изкоментираме, ако не, може да приключиме. Това може да разгледате допълнителните филмчета. Има и филмчета записани с AutoCAD вместо с ZFCAD, където е показано абсолютно по аналогичен начин как работят командите и под AutoCAD. Плагините работят безплатно за ZVCAD, т.е. ако имате ZVCAD, може да инсталирате Design Expert и да ползвате тези команди под ZVCAD. Добре, колеги, благодаря ви за вниманието. Ако имате някакви допълнителни въпроси, може винаги да ни пишете по имейл или по Skype, или да ни се обадите по телефона. Програмите може да изтеглите от нашия сайт, ProектSoft, продукти, дизайн експерт, изтегляне. Тук може да попълните съвсем кратки данни, поне имейл и да натиснете изтегли. Тук може да изтеглите инструкцията за инсталиране. В нея е подробно описано как става инсталацията на програмата и после описано как може да заредите този плагин, с чиято помощ може да изчертавате армировките. Ето тук, ако не може да се ориентирате, ето този текст. Може директно да го копирате с копи. И тук, ако напишете upload, тук да му дадете paste, за да намерите по-бързо файловете, които да заредите.